Ей, Тъмен жътва. някой дришняр, като човече, някой друг дришняр е тютнат. Да не се прави интересен и да кае, тютняри. Не, защо мигам? А, фак. Влезнай в войни, бе. Един дед апс. Оцелих брат. И аз го оцелих много пъти. А, има... Сайта. Дед сайт. Е, сега. Няма. Майката горе на сендбекс, долу. Снайпера. Две. Ще запаля тъмно, ще чакат. Астър ще е. Моли. Пали, че той е в тъмно и запалят. Държи аз. Давай. Право. Момент. Тони, къде е скрип от билката? Апс един. Не! Апс един. Не!